Днес ще ви покажа къде и какво пазаря. Стига глупости. Здравейте! Днес ще си говорим за Prime Energy, енергийната напитка на Logan Paul и KSI. Останете до края на видеото, за да разберете как може да спечелите Prime. Само тук и само сега. Знаете ли, че съвсем скоро Prime Energy може да бъде забранена? Ето какво се случва с енергийната напитка на Logan Paul и KSI и защо е така. Педиатри и родители призовават американското правителство да третира новите енергийни напитки с високо съдържание на кофеин, като алкохола и цигарите, и да забрани продажбата им на непълнолетни. Prime Energy, която стартира миналата година, произвежда енергийни напитки, съдържащи 200 мг кофеин във всяко кенче от 350 мл. Количество, което надвишава допустимите нива на кофеин в Канада, Австралия и Нова Зеландия. Множество конкурентни продукти, като енергийната напитка Kimate на Ким Кардашиан, също съдържат по 200 мг кофеин. Една от най-известните енергийни напитки, Monster Energy, пък съдържа 150 мг кофеин. Тъй като съдържанието на кофеин в енергийните напитки се е покачило с течение на времето, някои държави и търговци на дребно са въвели забрани за този вид продукти, докато други изискват доказателство за пълнолетие при всяка покупка. В САЩ и Великобритания няма национални разпоредби, които да забраняват продажбата на енергийни напитки с високо съдържание на кофеин. Без законови ограничения за възраст, като тези за алкохола и цигарите, търговците на дребно едва ли ще ограничат достъпа до напитките, твърдят американски учени. Няма доказана безопасна доза кофеин за деца, разкрива Американската академия по детска и юношеска психиатрия. Всяка енергийна напитка с висока доза кофеин, като Prime Energy, не е безопасна за деца, казват обаче учените. Те обясняват, че страничните ефекти при децата, които консумират кофеин, могат да включват ускорен и неправилен сърдечен ритъм, главоболие, гърчове, треперене, стомашно разстройство и неблагоприятни емоционални ефекти върху психичното здраве. В момента Агенцията за контрол на храните и лекарствата на САЩ преглежда искане на лидера на мнозинството в Сената Чак Шумър за проверка на съдържанието на кофеин в Prime Energy, както и маркетинга на фирмата, насочен директно към деца и тинейджери. Двамата съоснователи на Prime, Logan Paul и KSI, обясниха в интервю миналия месец, че не рекламират напитката на деца и добавиха, че търговците на дребно трябва да спрат продажбите на непълнолетни. Американската медицинска асоциация подкрепя забраната за продажба на кофеинови напитки на деца под 18 годишна възраст, съгласно нейната политика, определена през 2013 година. Асоциацията също така призовава регулаторните органи или законодателите на САЩ да задължат използването на опаковки, които не привличат деца при високоенергийните напитки. Някои родители твърдят, че ярките цветни кенчета са направени специално за да наподобят напитки за деца. Нека да обобщим накратко. Проблемите за енергийната напитка на Logan Paul са два. Първият е, че в щатите се продава с прекалено голямо количество кофеин в нея, 200 мг, а втория проблем е, че таргетира непълнолетни. Естествено, няма как енергийната напитка да не е най-популярна сред тинейджерите, понеже те са най-голямата група, която следва Logan Paul във всички социални мрежи. Истината е, че Prime започнаха да произвеждат различни продукти за различните територии, в зависимост от съответното законодателство на страната. В щатите съдържанието на кофеин все още е 200 мг в едно кенче, но в други територии милиграмите са по-малко. Тази версията, която ние имаме и която аз ще пробвам след мъничко, е от Англия и количеството кофеин е 140 мг в едно кенче. Предполагам, че може да го видите. Тук е написано. Ето го. Също така съдържа 0 захар и продуктът е изцяло веган. Този флейвър е Orange Mango, който ми беше препоръчан като най-добрия. Така че ще го пробваме. Другия флейвър, който имаме, е Strawberry Watermelon. Изглежда по този начин. Имаме също така Blue Raspberry в синия вариант. И трите кенчета са с 140 мг кофеин в тях. Това е енергийната напитка, а другата линия, която Logan Paul и KSI предлагат, е Prime Hydration.
Това е спортната линия. Това са спортни напитки, които ти помагат да се възстановиш по време и след тренировка, да останеш хидратиран, като тук естествено няма кофеин. Съдържанието се състои от 10% е coconut water, 250 мг BCA, витамин B, антиоксиданти и 700 мг електролити в една такава напитка. Принципно, Prime вече може да бъде закупен на малко места и в България, но цената е прекалено скъпа. Може да бъде намерен и за 20 лева, може да го поръчате от различни шано сайтове и за 50 лева, в зависимост какво сте навити да платите. Аз ги поръчах от Англия, пристигнаха и така, нека да пробваме. Оп, това е Prime Orange Mango. Отварям. Яко. Определено веднага те лъхва аромат на портокал. Директно в момента, в който го отворих и веднага се усети много силно. Мирише уникално, хора, просто не мога да ви опиша колко добре мирише това на портокал. Мангото не съм сигурен, че го усещам, но сега като отпия, може би ще се появи и то. Та така, пробвам Prime Energy. Хора, това е най-яката енергийна напитка, която съм опитвал някога. Съжалявам, Георги Шишков, но Prime е много по-добра от FFB Energy, която пробвах преди няколко седмици. Линк към видеото ще оставя някъде тук. Просто трябва задължително да изпия още една глътка. Да. Със сигурност това е енергийната напитка, която най-много ми е харесала до сега. Проблема е единствено в цената, както казах, в момента на българския пазар може да бъде намерена на цени между 20 и 50 лева. Другия проблем е, че ако бъде изцяло забранена, така или иначе няма да може да я пием. Но надявам се, че ще могат да намерят решение на този проблем. Но да, ако мога всеки ден да си я купувам, бих си я купувал и бих я пил със сигурност. Жестоко. Така, оставаме на страна и време е да обявим giveaway, както казах в началото. 3 от вас могат да спечелят една от тези напитки. Едната е фитнес напитка, Prime Hydration. Флейвъра е Metamoon, каквото да означава това. Другите две са Prime Energy, енергийните напитки. Едната е с вкус Blue Raspberry, другата е Strawberry Lemon. За да се включите в giveaway, трябва да направите следното. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката и оставете един коментар, какъвто и да е под това видео. Успех на всички! Prime Hydrate